Валентина! Лили! Какво правите, бе? Пътка! Принцесо! Давид! Лили! Гочо! Много сте ми хубави, бе, манички ми, вие. Да. Много слушкате вие. Послушни ли сте вие? Послушни сте, да. Чакате за ядене. Ей сега. Види как се чувства там. Види. Голяма игра пада. Принцеса, какво става? Принцеса? Ивано? Ива! Пъцка! Тя вижте как седи като някой е препарирана. Вижте. Рошуано! Пъца! Гоче! Гочка! Давид! Валентина! Теди! Ми тебе те забравихме, манинка! Теди! Пъцка! Теди! Какви са, бе? Какво, принцеса? Принцеса? Ей, двамата мъжкари. Ей. Пъцка! Валентина! Валя! Кога ще ги решиш? Валентина! Трябва да ги срещнем. Да им направим прически. Да. Прически. Много